Така, остави тези книжки. За теб са виж пилотаж. Кажи пак за каруците с един. Кой ги е измислил, там ти е силата. Вика, виж какво, аз работя по въпроса, аз не спирам, човек. Защото каруците са бъдещето. Ето тук инвестирал съм в бъдещето, значи искаме да усложнят правилата, както там да има средна скорост, защото вие и 20 дипломи да имате, вие не можете да смятате. Ето имам и бели, да не кажете дискриминация, само черни има. Ето имам и бели. И значи подготвяме се, инвестирали сме сумати пари. Днеска чакам нова стока да доди. Казахме, облегчени условия има. Само за тези, които им отнели книжките за превишена скорост. Ето тук имаме и транспорт. Доставяме ги до всяка точка на България. Ето го. Ето го транспорта. Носим и това е бъдещето. Сега ви посегнахте на нашия залък, на нашите книжки. 17 години нашите деца растяха с лишение. Сега е ваша ред. Защото така е писано. Последните ще бъдат първи. А първите последни. Такива орангутановци като тебе ще има хубави правила за тях. Ще останат без книжки. И само тези, които остават без книжки и не могат да вземат психотеста, ето, по едно магаре или кон. Кон много за вас, магаре. Защото те с магарите имат повече акъл от вас. Поне те ще управляват. И наляво да окараш, той ще отида надясно. Няма да отида да самокатастрофира. Защото вие само катастрофирате. Ето има и черни, има и бели. Ние не делим, ние не сме расисти като вас. Не сме расисти. И затова тези, които докажат, че им отнята книжките за превишена скорост, е такива с привилегии, изгодни цени, защото магарето повече акъл има от вас. Така е. Няма как.